Майко е! Това да не е 3D! Чакай, покалката! Дандо! Насам! Как го кара се едно душа няма? Митко, ще мръднеш ли малко? Благодаря. Че той ми избяга. Мога ли? Тридеш колата си казал думата. Там да ако го зависнеш, това крило ще го подаря и двигателя или батерията, тя е твоя. Ще ти подаря батерията, ако го зависнеш това. Да? Тя не се фаси, батерията е твоя. Ай сега я вади и ти я дава. Дай си отзад има. Как го кара като Симпсон, че не. И ти нямаш душа, ама сме те взели. Всички да имате равен шанс в живота. Какъв звукофон ми правите на клипа, наистина. Това означава, че не мога псуваме. Такива разни като ти, майната ти. Не бива ли? Аз ще им сложа бипчета после. Можеш ли? Това целият звук почва. Ти. Николай? Някой ще казват аман от електронни фенове. Чакай снимаме, махни го крилото. Фани го да. Как му избяга обаче? Дай го де! Ти викаш дай го, ето давам ти го.